Аз не влизам там, дивайте. Аз там не влизам. И аз не влизам, че от ли си? Не влизам. Не влизам там. Колко е топло. Топло, не? Вода няма. Дай да пръстим, дай да видим кой е тъпен. Има и как цялото. Кълбачка. Ако печеш ме по тази линия тук, Гледаш? по тази линия, да ни бъде наляво. Даде смисъл да ни ходи наляво. Ако играе си там, няма да отпусим. В момента в близо е колко момчето да ходи тук. Според това внимавай. Внимавай, мислиш вътре. Внимавай ли там? Брат ми до Пловдив Царацово, тук до бариерата. Там би трябвало да не мога да прехвърля. Този камион с кой е пълен? Актор са били. Ало. Да, праза. Ама с кой е пълен? Имате много вода да има. Ако има вода да я пуска. Цистерна, да не е с нещо... Не, септична яма. Септична яма. Ребята, чувак и да нам друга страна е Филип. Това е много малко, така се започва да бъде дома. Те върнат и си... Според мен е тук зад хилядела, ако минеш. Само зад хилядела, иначе и на това ще някой, ако имаш мотокар, да дойде коли. Да, ужасно, ужасно. Цял завод изгоря. Как мотокара действие? Бягай, бягайте. Гуми. Резервуари, пластмасови, метални, варени. Моля. Ей, как ме напека това човек? Бах си, майка. Това не дойде хеликоптер, няма да се. Нали? Май не ги Абе, знаем какво има вътре, бе. Сега до разрешително. Ужас. То всичко се запали. Това нещо гори. Не, тия къмчета. Това гори, бе. Вижте. Това тещо сгори. Ало. Да. Внимай. Да, очаква. Много е лошо. Там не отива. Ужас. Това, като си пусна аз TikTok, ма гледат 3 човека, като пусна сир, виж 4000 човека. Аз като се пусна на TikTok, 20 човека ма гледат. Като пуснеш нещо, 4700 човека гледат. Това ще стане тумба-лумба като София. Нали? И да не си наливал бетон. Да, там понаваш. Нещо, щом така прави, това ще е. Как наливахме? Гледам нещо пуши, виж? Тук, порез колата. Момчета са с камионите, бе. С автовози, чак така. С кои? Там шофьорите. Ага. На телефоните си не викам. Да. Не, ние звъняхме ние. Сега става TikTok, Ще ви бъ майката. Линейки, какво правят там? Бягат. Какво да правят? Да, направо ми са подписали каквото е, че тази компютър. Брата, ти работиш тук. Сега ти отиде работа. Как се наливаме? Как наливаме пием? До джипа пием вода. Минерална вода, ако искаш ял. Ще разходим, тя вече си дълго. Сега. Май ги те TikTok се. Дали ги помагам?
Ужас. Бивши една дата. Да. Тръгна сам. Те от това страна ли ги са, къде ги са? Чакай отзад, защото ти назад. Отзад има още камиони на комшиите. Да. Стигате с тези пращи глупости, русите. Човек, къде си тръгнахме нищо, брат? Да, вие стръгнахте, ние взехме страни на четвъртия камион. Иван отзад. Това хали. Отзад. Вика, не, вика, пуши, вика, от това хали. От това. Тръгна пожара. Но няма къде да излезе. Вика, маре. Тръгнахме, нашите имахме вътре машини, не. Тръгнах, и знам ги взехме, човек. И това другото веднага се запалено. За секунда, човек. Какво има вътре? Има Вътре само опасни неща има. опасни неща. Взривоопасни. Росте се махнем, Иван се опитва да махне нашите машини отзад, че и те ще сгорят. Не, те няма сега. Махат багера. Мале, как грама. Каква вълна прави, че? Взете ка чак тук. Това е чисто нов камион. Че да. Ефадромата виж ще сгоря чак. Отзад ефадромата. Той шефа ми се обади, бе. Сега ви горим. Викам, как ще горим, бе, шеф? Аз пък така ходих до магазина, взимах салатка нещо. Да. Ужас, мана. Това е голям ужас, човек. Милиони. Милиони. Милиони на вятъра. Колко няма? Не спи вода. Не, аз съм предвид за... За това да. Тук пак гори, бе. Оле. Да, какво имате гърми така второто хали гърми? Разредители, бе, бат? Това, какво да има? Разредители, киселини. Още сумата джеремета има... Няма пострадали, няма. Да пази да гори, бе. Това е някакъв Вътре излиза. пластмаса ли какво? Там, не прави това.